Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. Тук пред мен е ето тази българска каменна мелница за брашно. И сега ще си направим прясно пълнозърнощо брашно от лимец. Това е половин килограм лимец. Ще видите, после той ще ни послужи, за да продължим напред в предаването, но нека сега да го смелиме първо на брашно. Ето тук се регулира брашното колко да е финно. Аз го слагам така, че да е добре смеляно. Изсипвам лимеца. Ето така. Точно се събира половин килограм и пускам. Ще видите, брашното ще почне да излиза от тук. Вече имаме половин килограм прясно смляно на каменна мелница брашно от български лимец. Продължаваме с рецептата и сега към прясно смляното брашно ще добавим вода, сода, ябълков оцет, ще забъркаме всичко и ще имаме тесто за хубав, вкусен хляб от лимец. Така, за около 500 грама брашно ще ни трябват около 400 мл вода. Към тях ще добавим 1-2 лъжички брашно. И сега това нещо ще го разбъркам. Ето така, разбърквам. Да стане така хубава смес. Пресипвам брашното в купата, защото в тази другата ще меся по-дълбоко и ще ми се получи по-добре. Като казах меся, реално имам предвид бъркам, защото тази рецепта тестото е бъркан. Не се меси. Така. Сега в тази смес добавям половин чайна лъжичка сол. Даже може и малко по-малко. Така. Добавям я. И сега разбърквам. Хубаво. И последното нещо, което остана е да добавя около 4-5 супени лъжички оцет. Ето така на око, може и по-малко да се. Разбира се, за предпочитане чист ябълков оцет. И сега бъркаме и започва да шупва. Разбъркваме. И
вече сме готови да излееме. Сега трябва хубаво да объркаме. Ето, тестото е готово. Нашия хляб е забъркан. Следва да го поставим във формичка за печене. Така, хартията за печене е сложена. Ползваме я, за да не трябва да мажеме тавичката с мазнина, която после ще се нагрява и ще се получи нещо нежелано, за да не залепва. И сега изливаме тестото. Така, сега заравняваме. Хляба вече е вътре. Сигурно би е направо впечатление, че не слагаме никаква мазнина, никакъв мед, никакъв сахар, никаква сол. И въпреки това, даже заедно с това ще се получи един чудесен хляб. Преди около месец правихме такъв хляб с децата от основно училище Изгрев. Те смляха брашното, забъркахме го, изпекахме го, после го ядахме и така няколко хляба изчезнаха като за миг, но ние бяхме направили по-голямо количество, защото на другия ден имаше ден на отворените врати и за гостите имаше почерпка с хляб, който правиха децата. Много се хареса този хляб на всички. Взимаме една вилица, в случая с три връхчета. Вяра, надежда и любов. И украсяваме хляба. Когато се изпече, тази украса няма да остане, защото той ще се надуе. Но все пак е хубаво да направим това действие. Запомнихте, нали? Прясно брашно от Лимец, 400 мл вода, половин чайна лъжичка сода, 2-3-4 ступени лъжици ябълков оцет. Радост, формичка и хартия за печене. Това е част от рецептата за един хубав, вкусен и може би един от най-здравословните хлябове, които може да има. И за да е наистина още по-здравословен, ще го изпечем на 140 градуса. За по-дълго време, но на 140 градуса. Фурната не трябва да е предварително затоплена. Сега отиваме и го слагаме. До сега да ви кажа, съм пекал такъв хляб. На около 150 градуса, на 140 не съм. Затова не знам точно колко време ще трябва. Ще го наблюдавам. А сега към печта. Сега, да знаете, че е много по-добре, като печете хляб, да не печете един. Сега това е показно за рецептата. А да наредите 2-3, така е по-екологично. Слагаме хляба, затваряме фурната, виждате, 140 градуса. Благодарим на житото и се връщаме тук поне след час, за да проверим какъв е резултата. Здравейте отново! Печенето се проточи малко повече и ни отне час и 50 минути. Сега вече е време да спрем печката и да извадим хляба. Вижте как добре се е надул. Ето го хляба, топъл-топъл.
Надул се добре. Сега следва да го извадим от формата. Така, внимателно го отделихме от хартията за печене. Тя може да се ползва още няколко пъти. Ето го нашия хляб, вижте какъв е хубав. Сега, тук съм донесъл лимец, класове лимец, за да знаем откъде е дошъл. Сега, виждате нашия хляб. Намазваме горе кората му, за да остане мека, хубаво и насякъде с вода. Така. Загръщаме го. Използвам тази решетка, защото тя ще помогне това да не кондензира и отдолу да не стане мокър. Сега го оставям да си обиколи нивата и след като я обиколи, ще се върнем. Специално този хляб, нивата му е в Източна България, на този лимец, така че трябва да сме търпеливи, да има време да стигне до там, да обиколи нивата, да поговори на новите зрънца и ще се видим пак. Здравейте отново! Нашия истински домашен хляб от прясно смляно брашно на каменна мелница е готов. Той си обиколи нивата и сега може да му се зарадваме в цялата му прелест. Намокрянето на кората е позволило това тя да остане мека и сега следва да го разрежем. Сега следва моментът на опитването. Станал е хубав, сладък и ароматен хляб. Добре се е надул, не е сух. Може би в средата е една идея по-влажен. Може би трябва да го държа във фурната още 10 минути. Така или иначе до утре ще изсъхна още малко и ще е съвсем чудесен. Надявам се тази рецепта да ви била интересна. Всичко най-добро и до нови срещи!